Здравей, Джелато банда! Аз съм Сладолео и днес ще си говорим за Великденския козунак. Традицията той да присъства на нашата празнична трапеза датира от много отдавна. Стотици години ядене на козунак са кодирани в нашите гени, чак да му писе на човек. Както знаете, аз обожавам сладолед. Затова се зачудих какво ли ще стане, ако преплетем козуначената традиция в сладоледа. Има два начина да се приготви козуначен сладолед. Първият е когато в млякото добавим козунак и го разбием. А вторият е когато всъщност вземем съставките на козунака и от тях направим сладолед. Именно втория начин ще пробвам днес, да видим какво ще се получи. Сега ще видим съставките. Прясно мляко, жълтъци, стабилизатор, обезмаслено сухо мляко, ванилия, стафиди накиснати в ром, карамелизирани корички от портокал, малко ром, декстроза, глюкоза на прах, щипка сол, карамелизирани корички от лимон, захар, масло. Смесваме всички фини съставки заедно и разбъркваме добре. Добавяме ги към млякото, като не забравяме да бъркаме, и след това се пасират. Изсипваме млякото в подходящ съд за варене и добавяме ванилията. Добавяме цитрусовите корички, стафидите и маслото и включваме котлона на среден огън. Когато сместа се затопли, добавяме захарта и стабилизатора. Продължаваме да бъркаме, докато не стане време да добавим жълтъците, които ще разбием в малко захар. Преди да добавим жълтъците, те трябва да се темперират, за да не се сготвят от горещата смес, след което можем да ги изсипем обратно. Варим до 85 градуса. Време е сладоледа да бъде охладен. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Вече можем да добавим рома. Блендираме цитрусовите корички и стафидите в сладоледа. Оставяме да зрее между 6 и 12 часа в хладилника. Сега ще нарежем малки парченца от коричките от цитрусовите плодове, които ще добавим в сладоледа. Вече е време да замразим сладоледа в машината. Точно преди да е готов, ще добавим цитрусовите корички. Ето го сладоледа. Вижте каква консистенция. Пресипваме в кутия за хранение, като внимаваме да не остава въздух в сладоледа. Добре е да го покрием с фолио, за да не замръзне горния слой. В фризера трябва да престои минимум 5 часа. И след това желая на всички успешен ден, всичко хубаво и до следващия сладолед.